Ами ако начина по който мислиш и се чувстваш променя това, което ти се случва, това е епизод 2. В първото видео разгледахме как Вселената може да говори чрез знаци, повтарящи се символи, събития и вътрешни усещания. В това видео ще разгледаме молитвата, мантрата и медитацията не като религиозни или мистични ритуали, а като вътрешни механизми за промяна на съзнанието, енергията и фокуса. Ще видиш защо те работят, как въздействат на ума и емоциите и защо хора от различни култури и времена са ги използвали като практика за вътрешен баланс и яснота. Това не е въпрос на вяра, а на осъзнаване. След като започнеш да забелязваш знаците, идва един естествен въпрос. Ако Вселената наистина отговаря, ако реалността реагира на вътрешното ни състояние, тогава можем ли да влияем на това състояние съзнателно? И точно тук се появяват молитвата, мантрата и медитацията. За много хора те изглеждат като нещо мистично или като нещо свързано само с религия. Но ако ги погледнеш по-дълбоко, ще видиш нещо различно. Те не са просто ритуали. Те са начини да промениш вътрешното си състояние. В най-чистия си вид не е молба. Тя е насочване. Когато се молиш, ти не просто изричаш думи. Ти насочваш вниманието си, фокуса си, енергията си и за момент спираш вътрешния шум. Мантрата работи по различен, но много точен начин, чрез повторение. Когато повтаряш една дума или звук, умът започва да се успокоява, разсейването намалява, вътрешният диалог отслабва и постепенно се появява пространство. А в това пространство започваш да усещаш повече. Медитацията не добавя нищо. Тя премахва. Премахва шума, премахва напрежението, премахва постоянната нужда да мислиш, да контролираш, да анализираш. И когато това се случи, започваш да виждаш по-ясно. Тук е важният момент. Молитвата, мантрата и медитацията не променят света директно. Те променят теб. А когато се промени вътрешното ти състояние, се променя и начинът, по който възприемаш всичко. И тогава реалността започва да изглежда различно. По-ясна, по-подредена, понякога дори по-отговаряща. Това е връзката с синхроничностите. Когато си разсеян, напрегнат или в страх, знаците са там, но ти не ги виждаш. Когато си спокоен, присъстващ и отворен, същите тези знаци започват да изпъкват. Не защото са нови, а защото ти си различен. И точно това правят тези практики. Те не създават магия, те създават яснота,
И в тази яснота започваш да усещаш посоката си по-естествено. Без да насилваш, без да търсиш отчаяно отговори, а с усещане, че нещо вътре в теб вече знае. И може би това е най-важното, че връзката с Вселената не е нещо външно. Тя започва отвътре. И когато се научиш да се връщаш към себе си, чрез тишина, чрез повторение, чрез внимание, започваш не само да получаваш знаци, а започваш да участваш. И когато започнеш да създаваш това вътрешно пространство, се появява нещо още по-финно. Един тих глас, едно усещане, което ни идва от мисълта, интуицията. В следващото видео ще продължим точно от тук и ще разгледаме как да я разпознаеш и защо тя винаги е била там. Ако това, което чу днес, резонира с теб и усещаш, че искаш да вървим заедно по този път на осъзнаване и вътрешен баланс, можеш да се абонираш за канала Свещена енергия, чакри и баланс. Тук говорим за енергията, която не се вижда, но се усеща и променя начина, по който живееш себе си и света.